Правителството прие плана за въвеждане на еврото в страната. Заложеният срок за въвеждането на еврото е 1 януари 2024 година. По думите на Асен Василев, това е техническа първа стъпка. Предстоят редица законодателни промени, в това число и промяна в закона за БНБ. Какви са предимствата и недостатъците от въвеждането на еврото у нас? Коментираме сега с финансиста, доцент Емил Хърсев и икономиста Михаил Кръстев. Добро утро, казвам и на двамата. Добро утро и на двама ви. Бърза ли се с този национален план за приемане на еврото? Или съвсем закономерно се случва сега? Този план има чисто технически характер и правилно е подчертано това от финансовия министър. Единственото, което има да се уточни по въпрос с еврото, това са сроковете. Ние решение за присъединяване към еврозоната не взимаме сега, ние сме го взели на два пъти. Първи път 97 година, когато решихме, че ще се въведе валутен борд. За всички опасности от това предупреждавахме. Аз съм последният човек, който може да бъде обвинен, че не е предупреждавал за това и то отдавна. Но така иначе това решение беше взето и ние цената за това отдавна платихме. За втори път ние взехме същото решение с присъединяването ни към Европейския съюз. Само да обърнем внимание, че присъединяването и към еврозоната е част от договора ни за присъединяване към Европейския съюз, ратифицирани от българския парламент и от парламентите на всички страни в съюза. Господин Кръстев? Не се бърза, тъй като юли месец изтичат две години от присъединяването ни към тъй наречената чакалня на еврозоната и ние трябва да дадем ориентировачен срок, кога смятаме, че ще бъдем готови за присъединяването към еврозоната. Сега, дали ще бъдем готови, дали ще отговаряме на конкретните критерии, на марстрийските критерии, е друг въпрос. Но в крайна сметка правителството трябва да даде някакъв хоризонт, в който ще се опита да изпълни тези критерии. А по отношение на това дали сме готови като психологическа нагласа, може би част от обществото никога няма да бъде готова. И прекалено много политика има в този разговор. Не толкова финансови и икономически аргументи. Колкото повече се разчита наистина на експертен дебат, толкова по-добре, толкова по-малко хората ще бъдат оплашени, ще знаят какви са реалните негативи на еврозоната, които ние търпим и към този момент. Тъй като ние сме в това да си поговорим за ефектите от приемането на еврото. Ще могат да бъдат само положителни. Да, има опасности при присъединяването на една малка страна към една голяма валутна зона. Но ние всичко това сме консумирали от 97 година до сега. Тоест ние негативите вече сме ги поели, всички, до един. Няма нито едно от тези неща, които се сочат като негативи, загуба на суверенитет, отказ от парична политика. Въобще да ни четем пълния списък от опасности, при това присъединяване. Да, но всичко това ние вече го търпим. И го понасяме като последица, даже в много по-голяма степен. От тук нататък ние можем само да черпим и позитивите от това наше решение. Тоест, първият от тях е отново присъствието на кредитор от последна инстанция, което намалява ликвидната потребност на българските банки. Те нямат нужда да държат такъв голям процент от своя портфел в първична, вторична ликвидност, от която носят само загуби, тъй като такси им начисляват за съхраняване на пари и нямат доход и съответно не могат да пренасят и този доход върху своите спестители, която е функцията на всеки един паричен посредник по света. Така че нищо негативно, само позитивите остава да получим от този процес. Това е поне моето мнение. Обаче, ако приемем логиката с пингвините, кои скачат първи, кои изчакват, за да видят какво ще се случи там долу, ние имаме ли примери, които са подобни като капацитет на нашата страна и на нашата така финансова история на съприемането на евро? Там има ли негативи? Да, разбира се, че има такива примери. Един от последните такива е на Унгария, където на премиерът Орбан заяви, че ще изчака догонване на доходите на средния европеец от страна на унгарците, преди да се премине към присъединяване към еврозоната. Но трябва да кажем, че България е в съвсем различна ситуация, тъй като ние сме в паричен съвет, който е вързан към еврото. Левът, българският лев, поради злощастните обстоятелства от 90-те години. Важно е да кажем, че България не може да води самостоятелна монетарна политика, поне през последните 32 години, не е водила такава. Опитите да се води такава са водили до много тежка икономическа и финансова криза.
Присъединяването на България към този паричен, въвеждането на този паричен съвет и на валутен борд до някаква степен е цивилизационно решение, че ние не можем да водим сами тази монетарна политика. Ако някой смята, че към този момент България и политическият елит на България и финансовият е готов да води самостоятелна монетарна политика, той трябва да го каже, да влезе в такъв дебат и тогава да се види дали има аргументи или не. Тази теза не присъства в дебата. Ние всъщност не виждаме нито един, който да предлага да се върнем към плаващ валутен курс. Аз не съм чул такъв предложение. И слава Богу, разбира се. Голям проблем е, ако останем в това скрачено положение, можем да го сравним с това да приведем цялото си законодателство според законодателството на Европейския съюз, без да се присъединим към Европейския съюз. Решенията ще бъдат взимани в рамките на заседанията в Брюксел и в Страсбург, но ние няма да участваме в тях. По същия начин в момента България се влияе от всички процеси, които се развиват в еврозоната, от политиката на Европейската Централна банка, без да има никакъв глас. Доколко гласът ни ще бъде чут, когато бъдем присъединени към еврозоната и се присъединим към еврозоната, е друг въпрос и най-вече е въпрос на капацитет и на мотивираност от страна на политическият ни елит. Но вижте, това, което казва от опозицията, е, че при 20% инфлация няма как да приемем еврото. Значи тази инфлация, тя не се е появила от това, че сме приели еврото. Както забелязва опозицията, тя инфлацията си я има. С еврото, без еврото. Има един момент, нали, който статистически се наблюдава при присъединяването на всяка страна с много висока натрупана инфлация и обесценка на националната силовата. Пример Гърция, да речем, е един такъв класически случай, който обикновено се дава. Да, при присъединяването към една валута със стабилен валутен курс и по-ниски лихви има един такъв момент на първоначален опит на търговците да увеличат цените, нали? Ползвайки именно шоковия ефект. Нали? Значи това е същото като карате с висока скорост и рязко натиснете спирачката. Нали? Карали сте с една скоростна инфлация, в един момент натискате спирачката, минавате на по-ниска скорост, естествено, нали? Така ако не внимавате да блъснете с чело предното стъкло на автомобила. Ето това е, но това трае малко. Няколко месеца и обратно си падат цените и това го доказва историята на всяка една страна, която се е присъединяла към еврозоната. Разбира се, носталгията. Има такава носталгия. Значи германците до момента правят манифестации и има такива групи в Германия, които искат да си върнат марката. И обясняват колко е била по-хубава германската марка спрямо еврото. Сигурно се прави. Но и за себе си. Гледайки на 3 см от носа си. Но и в перспектива това не е добре. Икономическата интеграция в тази зона, Европейския съюз, логично върви, нали, към обединяване на икономиките. И общата валута е това, основата на тази интеграция. Референдум по темата трябва ли? Ами, темата първо е прекалено стара, прекалено късно, за да се проведе референдум. Както казах, ние нашия цивилизационен избор да се откажем от самостоятелна монетарна политика сме го направили преди 25 години. То сме го направили с необходимите аргументи. Защо? Защото не сме способни да водим такава самостоятелна политика и политическите ни елити са прекалено неспособни за да водят такава. Когато водят такава политика, се стига до много тежки кризи. Имаме три такива кризи през 90-те години до въвеждането на Паричния съвет. Това никой не го предлага. Да. Тъй, че ако имаме толкова високо доверие в настоящият политически елит, който и да бъде той, че може да води такава самостоятелна монетарна политика и че няма да, че Българската народна банка, например, няма да, да нейната монетарна политика да доведе до по-лошо икономическо състояние в страната. Окей, нека да дадем такъв кредит на доверие. Но според мен, на фона на цялото доверие, което имаме в институциите, категорично не можем да говорим за такова нещо. Тъй, че референдум е по-скоро политическа дъвка към този момент. Няма финансови и икономически аргументи за провеждането му. Финал. Референдум по договор, който сме подписали и ратифицирали, сега да се връщаме и да се отказваме от договора за присъединяване към Европейския съюз, нали, това би било едно стратегическо... Много по-голям разговор.
Това е едно стратегическо безумие, разбирате ли. Един такъв референдум означава, нали, ние да се откажем да денонсираме договора за присъединяване на България към Европейския съюз, остане един член, който пише, че ние се присъединяваме към еврозоната. Тоест въпрос на време е кога ще стане това. Впрочем, Унгария, Полша, всички са подписали същия този договор. Но и това е, това е рамката, в която съществува Европейския съюз. Като цяло да говорим за да опасността от висока инфлация, обясняването на парите при присъединяването към еврозоната, при положение, че виждаме, че през тази година имаме обясняването на тези пари, дори да не сме част от еврозоната, е наистина комично и е по-скоро политически аргументи, отколкото финансови и икономически. Благодарим ви много за този разговор. Финансистът доцент Емил Хърсев и икономистът Михаил Кръстев в нашето студио.